Имаш среща с банкера. Благодаря. Сделка или не, всеки делничен ден от 18 часа по Нова. В Престиж избираме изкусителен шоколад. Добавяме ароматни боровинки и внимателно изпичаме меки бисквитки до златисто. Опитай кукис от майсторите на бисквити Престиж. Напоследък съм уморена. Затова започвам деня с Primlife Ferro Energy. Ferro Energy съдържа желязо, билкови екстракти и витамини и се усвоява бързо от организма. Вече се уморявам по-малко и вкъщи, и на работа. Ferro Energy – сироп с течно желязо, произведено в Германия. Primlife – разцветът на живота. Търсете серията Primlife в аптеките. И до там ще стигнем. От толкова снимки тук станах експерт по Прага. Знам защо го наричат Златния град. Очевидно е, нали? Но има нещо, което все още не проумява. Как старопране са постигнали този съвършенно балансиран вкус? И до там ще стигнем. Здравейте! Имате ли киселини? Гавискон образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Не може винаги да казваш да. Но когато дойде точния момент, радостта е голяма. Вкусен киндер шоколад с млечен пълнеж. Голямо удоволствие и много радост в малки блокчета. Толкова малко, но толкова много. Киндер чоклет. A little a lot. Един за друг. Петък. Модното фиаско беше до тук. По-нова.